Без диплома няма да стигнеш до никъде. Сигурно сте чували тази фраза, а може би вие самите сте си я мислили. Но дали наистина дипломата е единственото, което определя бъдещето? Здравейте, приятели! Аз съм Ани и изработвам мини вселени в орехова черупка на Анистик. Много пъти са се свързвали с мен горди родители, които искат да насърчат своите деца по пътя към учението и искат да им подарят тяхна собствена мини вселена по случай това, че са завършили висше образование или пък, че са записали най-желания за тях университет. Наскоро обаче с мен се свърза една майка с малко по-необичайно желание. С много топлина в думите й тя ми разказа за своя син. Тък му завършил училище, а вече решил, че няма да записва висше. Вместо това иска да вложи цялата си енергия и страст в свой собствен бизнес. Млад, амбициозен и готов да рискува. Тя вижда колко много гори в мечтата си, но знае и колко крехки могат да бъдат първите крачки. Тя искаше неговата мини вселена да бъде малък символ на нейната подкрепа към него, напомняне да вярва в себе си и че може да постигне всичко. И се замислих, колко от нас биха постъпили като нея? Бихте ли застанали за детето си, ако избере трудния, несигурен, но вдъхновяващ път към мечтата? Или пък бихте настояли на сигурното? Университет, диплома, традиция, сигурна и устойчива професия. Истината е, че няма универсален отговор. Напишете в коментар вие от кой лагер сте. Вашето мнение може да вдъхнови и други родители.